Дом за възрастни хора, лунна светлина. Скачай, спортувай, весели се. Леле! Уха, Деф, ти наистина си щастлив, че сте види с баба си. Много ясно, че съм. Тя е може би най-милият и подреден човек, когото познавам. О! Бомбоните за стари хора са ужасни. Ще си взема още един. Обещай да се държиш спокойно този път. Тя е моя майка, зная как да се държа с нея. Пиано! Ох, това пиано твое ли е? Как се казва, Скотен? Тя се казва Саси, а твоето трябва да е чупката. Не, той е Кларенс. Как е вашето име? Моето е на минутата и го проумей бързо. Вие говорите някак странно, да не сте от Европа? Не. Може ли да погаля котката? Не. Може ли да посвиря на вашето пиано? Да помисля малко. Не. Вие имате много забрани. Като в училището ми там, единственият човек, на когото е позволено да пипа пианото, е учителката по музика, защото аз и моят приятел Сумо. Се играхме на седни, що музиката спре, само че седяхме на клавишите вместо на столовете. Може ли да посвиря на пианото? Е, ако не си тръгнеш сам, аз ще го направя. Клорис, като Кларенс. Не, това е старо име за стара жена. Сега марш, опитвам се да работя. Вие плетете пуловер, това правят всички баби на света. Не, птичиум, студено ми е. Тези скъперници не пускат парното. Но обичате ли бомбони?